Здравейте хора, здравейте и добре дошли, аз съм Дидо и в другия горен ъгъл може би виждате мистър Джакпот, с който днеска ще играем GeoGuessr дуели. Това е една поредица, в която почваме да играем с всички възможни ютубъри, които познавам. Днеска първия е мистър Джакпот, понеже ме е най-наблизо и най-лесно мога да му кажа едва да играем, защото си слаб и нали да го бия. Да се чувствам добре, макар че не съм знае дали ще го бия. Следващия не знам кой ще е, много вероятно в преди епизод ви казах, че най-вероятно ще е Пресли, но днеска нямах време да се свържа с него, така че ще видим кой е следващия. Ще направим цяла поредица дуели с ютубъри. GeoGuessr дуели с ютубъри. Звучи добре. Брат ми, готов ли си? Готов съм. Знаеш ли правилата? Не ги знам, обаче ще те бия, защото късмета на начинаещия. Ти ми ги обясни, а не съм го играл, тъй че... Да си го играл. Старт гейм. Така. Дай му сега. Сега. Сега пускай на също място, нали? Да. Ама номер е, че аз ще се мютвам, като говоря с хората, защото да не ме чуваш какво си коментирам в главата. Коментирай си, който си искаш. Добре, чакай. Айде, няма. Отрием на време само. Да. Окей. Музиката ще е намаля леко. Брутално, човек. Айде, let's go, boys. Какво разбравя? Чакай, аз музиката сменяме. Какво съм разбравя? Ти си сменяй, каквото си искаш. Вей, това го знам къде е. Това е Америка, аз ти вече като си отговорил, защото видях това. Видях ли камиона? Видях камиона, маркировката. Не го позна, нали? Ма чакай малко. А, да. Аз ти беше по-близо. Да, ти ми направи демидж, защото беше по-близо. Демидж. Правим демидж. Добре, как? Добре. Ах, ти мислех, че е лесна играта. Лесна ще е другия път. Шита разцепя. Е, сега тук къде си идея нямаш? Да. Чакай, много е важно да се гледат някак. Хубавото е, че един е моят тръгне на едно място, другия тръгне на друго място. Аз съм сигурен, че двамата тръгваме по една и съща пътека. Няма как да знаеш. Айде, бе. Няма как да знаеш. Видя ли знака 50? Тихо, малко. Кажи, не, видя ли знака 50? Тихо, чакай. Тръгваме по една пътека. Видях номер, който не е такъв, не е замаскиран. Аха, добре. Обаче не сличи. Знам континента, това е важно. Чакай сега, това ми вляза на... Не знам. Чакай да мърна още малко нататък. Не дей отговаря още! Аз тях задън на улица! Не сме тръгнали по един същи път. Аз ти казах, че не сме тръгнали по един същи път. Знаеш какво? Искам асфалт! Няма асфалт, приятелю. Ало, стигнах асфалта. Няма асфалт. Мисля, че сме... Не, това е много странен номер, бе, брат. Мисля, че сме някъде, може би... Въй, не знам къде сме. Маруле. Добре, окей. Ей, тук ще отговоря, макар че не сме така сигурност. Просто мисля, че сме най-близко някъде между тая локация. Чат, в момента той не мъчва, аз съм ютвам време. Мисля, че сме някъде там, защото беше с 300 само. Естония. 200 метра по-напред си от мен. Айде, довиждане. Добре, бе, как Естония, бе? Видях един много кратък номер. Добре. Чакай, е много странно. Се караме, ей. Спри да ме удръж. Евроджим. Така. Синя зона. Това е тая синя зона, бе, братко, бе. Опа. Така. Това чай, че много интересно, напрежението е много голямо. Особено тая музика направо на фърде фекче на човек. Това, бе. Това град, бе. И сте панелки. Така. Сега да видим. Това според мен е някъде Испания. Панелки, брадър. Това според мен е някаква Испания. Айде, let's go. Чакай, аз търся града, бе. Търся града, бе, човек. Само като видях испанското на знака, тук сме. Абе, тихо, търся града, бе, човек. Чакай, бе, 5 секунди. Ей, тук сме някъде, май. Ей, не успях да намеря града. Е, горе бил! Виж го пак и пълно. С 100 метра по-близо от мене пак. С 706 км, да. Добре. Колко рунда трябва да бия, че да бия? Докато ми свърши живота. Аз ти само удръж по-малко, ма аз мога да ударя за много. Демек, ти един път по-ма ищиш. Да, ма то още по-нататък се дигат мултиплайери, ти имаш повече... И аз по мултиплайера дигаме мултиплайера. Мултиплайер. Разбира се, че дигаме мултиплайер. Индиан, айде! Чакай, бе, маняк! Няма какво да чакам, бе, човек. Абе, разтърси малко нещата, бе. Готов съм, бе. Австралия, майко. Австралия!
What the hell is this? Ей, това ме подведе между другото камиончето голямото, май... обаче манинките после като ги видях и сетих, че това няма да е камен. Жълти номера, аз се обърках. Трябваше да изчакам. А, ай сега, успех. Айде. А, музиката се смени. Брат, оффроуд тук. Да. Виж, някакъв път, като видиш място, можеш да, да потърсиш малко, да си по-сигурен. Не играй само на риск. Ти играеш някаква много такава тактика да ме прицакаш. Като видя една къща и като видя името на града на някакво малко граче в Америка, моля да намеря цяла Америка да обиколя. Не, ако беше отделил малко време, може да видиш, че колица държат вляво. Има ли море, няма ли море, значи не е на морето. Има ли планина, няма ли планина, значи не е на планината. Ей, ми търсим някаква равнина част средата на Америка. Стратегия. Да, бях в Австралия, нали сещаш? Да. Ай-ай-ай. Абсурд. Ай-ай-ай. Тук колко време имаме? Еми докато някой... А, това е за хилинг. На тебе не ти пука, ти не може да се хилниш даже. Аз кога тя ще да отговоря вече. За хилинг ли? Ти си на максимум живот. Те ще на тебе не ти пука този рун. Само на мен не пука. Между другото, видя ли АТВ-то, на което е снимано това? Да, да, видя. На което е снимано камерата. С АТВ се движи тук по оффроуда. Брат, това е 7-те рилски езера, виж колко езера има тук. Какви 7-те рилски езера, е тук сме, човек. Е тук, не сме там, дяма. Гренландия, човек. Много добър хилинг. Как в Тайланд, бе, човек, това е горе степите. Знам, бе, е, значи ти си много близо, защото пък до правилния отговор. Не, как време да не съм, добра. Пак не сдупка. Е, сега ще се пръсна. О, панела, дай му. Е, сега ще те пръсна. Няма шанс. Право, искам да коментирам, пък не мога да коментирам. Ами, ако си беше направил бутон, с който се мютваш, ама ти няма... За какво ще коментирам? Да, кой... Сам ще, сам не, ще коментирам. Не е добра идея, защото ще подсказваш. Това е. Да. Това е. Аз време съм мютвам и си говоря с чата. Намерих една кола с 6 гуми. С 6 гуми кола, ля? А тя знае ли, че... Камерата. А тя знае ли, че са 6 гуми? Аз вече съм долу горе. Добре. Аз направо знам къде се намираме, не знам сте. Да, аз знам къде. Въпросът е... Кога сме? Ама как да го намеря? Как да го намеря? Идея си нямаш къде сме, не се прави. Напротив. Идея си нямаш къде сме. Напротив. Аз съм готов, няма да чакам. Отговаряй като си готов, бе. Сега ще си на края на света, изобщо няма си там. Да, края на света, знам. 100% съм оцелил държавата. 100% да ти кажа, че пишеш и магазин. Добре. Румъния. Ми Румъния, бе! Казах ли ти, че оцелих държавата? Дали съм оцелил мястото? Дай му на този дидо ди отдолу, бе! Що магазин пишеш и тогава? Дабъл демидж. Само като видиш таксито дача има 55 милиона дача и по пътя, знаеш... Чакай, не си победил, успокой се, успокой се. Знаеш те в Румъния, като видиш дачите. Само искам да си спокоен. Аз съм спокоен. Ти обаче трепериш, усещам по темпера на гостите. Трепера, трепера. Цял живот трепера. Па-па-па. Добре. Окей. Аха! Айде! Айде! Аз сме гледал епизодите и знаеш сега къде се намираме, човек. Да, знам. Земето е демидж! Аз бях по тротуара, а то... Ти дали си живял в Англия? Къде си видял жълти номера в Англия? Да, има. Има жълти номера в Англия. Ел, на това е... О, на майко! PewDiePie, отиваме на гости. Опа! Опа, лянка! Ме да, ай са, Опа, лянка! Как е малко, Опа, лянка! Айде, доматко! Айде! Айде! Айде, победихта! Баси, Хонг Хонг! Баш там! 10 000 демидж! Ти то, още като напусна, имаше последните ръглите Хонг Хонг пропърти. Верно ли? Да. 1-0 за Дидо Ди! Let's go again! Play again, штракай! Имаш ли play again? Айде. Waiting for Dido Di start. Втора игра имаш шанс да ме изравниш или да те бия 2-0. Това е. Това е. А, тук от апартамент ли почваме? Ами, да. Виж който е бил обикалял някъде. Аз знам къде се намираме. Мен ме е пускал от тука. Обаче на друг мод ме е пускал от тука. Как да излязал от тука? Какво да правя в тази стая, бе, брат? Не знам, трябва да видиш по арта да разбереш къде се намираме. Арта? Това е някаква къща, това е някъде... Не, знаме намерих. И аз го видях знамето, не го знам кое е това знаме, брат. Аз мисля, че знам горе-долу кое е знамето. Еми, долу горе аз предполагам, едва ли.
Ще пром, пром. Пром пък от стане. И сега трябва да го науча кое е това знаме, идея си нямам кое е това знаме. Чакай, само малко, искам мисля, да видя това. Ето е тука. Не, вай. Моля? Коста Рика? Аз си мислех, че е Франция, защото имаш и бял си. Не, не, защото не е Франция, това знамите от си. Е, да, не, да, знам, че не е на Франция, ама все пак може да е някаква нещо такова. То няма да е във Франция, по-скоро няма да е някаква тяхна колония. Айде за мечки, айде как за... Как е да получиш 10 000 демидж, човек? Сега видял табелка Хонг Конг, ама преди и 4 пъти отлуках. Ма дупкаш му за някакви малки точки, ние сме близко всички едно до друго, не е да... А, близки на... Цепо. Така, сега на север. Добре, на север е така. Добре. Много добре. Много добре. Добре, ама. Знам континента вече със сигурност. Оф, аз пак знам местото, обаче континента не мога да знам. Как? Какво е? Ти кажа как. Какво место знаеш, бе? Знам местото, но континента не знам. Знаеш държавата, не знаеш кой континент е, тъй? Да. Как ще знаеш държавата? Не, смисъл, не знам държавата, знам местото. Обясни ми какво искаш да кажеш, защото не те разбирам. Няма да ти кажеш, ти обясня след това. Нищо не знаеш ти. Правиш се на лут. О, аз излязах на пътя. Добре. Бързо да намеря... Да рискувам, бе. Няма да рискувам. Не рискува. Не е хубаво да рискуваш. Играй смело и безотговорно. Та е музика, ма... Ама аз отивам навътре в гората, там кой ще намеря... А, не те знам. Поковите тук. Аз не знам ти какво ще намериш, само знам, че... А, не ме връща назад. А, майко, отивам при кравите. А, така. Виж ги, по кравите може да разбереш къде се намираш. В Алпите, в Франция. О, не, ти видиш това, което видях аз, не трябва да го виждаш. Защото знаеш къде е континента уша, пък местото и държавата. Не, няма да го видиш това, не, няма да го видиш. Мамка му ще го видиш. То няма как да не го видиш. Аз съм го търсиш, ще ми казваш, не? Да, знам, видях го. А, мислех, че ми Франция сме в Швейцария. Е, имаш ли табела с името? Не на... знам, аз видях на френски написано нещо и веднага отбелязах Франция. 2009, как е да поемеш или? Не е добре. Пустината ни вада. Това ни вада, бе. Човек, тук сме... Мале, аз се тя планини... Аз се тя къде сме. Аз знам къде сме, човек. И аз знам къде сме. Къде сме? Къде? Това е много характерно. А, за Тексас или за Невада, той го каза едно от двете. Ти отговорил ли си сега? Да, имаш дец, къде? Аржентина. И се прави много на умен. Това е много вероятно сме Тексас или Невада. И тя е в Аржентина. Да. Добре. Добре. Бирмингам. Какъв Бирмингам, бе? Щом, абе... Абе, ей! Австрия! Yes. Какво е това някакъв остров? Джерзи? Чакай, това е остров и е, защото е с обратно движение. И да, е от английските острови се смята. Е, не. Ама е... Установка, Рустам! Аяо, да съм я! Няма да бъду! Добре, сега трябва да разберем къде в Русия сме, нали тъй беше? Е, тук е... Е, как ще го разбереш, бе, брат? Лесно. Ако успея да потърся... Айдай! Магазин, айдай! Де е тая Русия, де? Не може да не сме в Русия, между другото. Да. Това е хилинг, бе, човек. Кво там мъча, бе? Я бързо да отговарям. Това пътя, тук, бе. Ще има хилинг. Хилинг кони. Казахстан. Не, Киргизстан! Киргизстан! Опа, имах малко хилинг, това е добре, точно. Я се хилнах малко. Е, сега почва боя. Добре. Сега почва боя. Окей. Ай, защо натам не мога? Това е България. Айде на баня. Сега ще си мега далеч, защото си дия сняш къде си. Въй! Що си имаш? Е, знам, че сме в Русия, ама не в тая част на Русия, човек. Как? Как Молдова, нещо от сорта. Не, бе, имаш ли вебсайт.ру?
Точка ру имаш. Това е много за такива, дето... Ууу, аз знам директно къде съм. Чакай обаче, чакай. Чакай. А ти чакай да изгрее слънце от изток. Добре. Така, това е скандинавска държава. Обаче мисля, че или Швеция, или нагоре Норвегия. Айде. Та трябва да разковам с две от държавите, които си мисля, че са тези число, жето е тук. Между тях. А, yes, Белгия ли? Как Белгия, човек? Знаеш по кого го познах? Въй, жив съм. По къщите. В Белгия са такива странни. Ма той в Швеция, в това са такива, човек. Не така, не. Абе, живя съм там, какво ми говориш? Тихо, че няма право на загуба. Не го познахте, не ми добре, го добре, браво на тебе. Чакай. Аааа, ви сте мъсопа. Като стане на малко точки, има и напрежение. Да го издумкаме ли от първия път, а? Да го издумкаме ли от първия път? Няма да го издумкаме от първия път. Чакай малко, бе. Не сме тук. Аз не мога да се променя. Фак. Хайде. Въй, не му убивай! Въй, ако му убиш! Въй, уби ма, човек! Довиждане! Добре, едно на едно. Ти, това е мой град, не го снимаш тук, където пише Виктори, нали? Е, какво да направим? Исках да си го променя малко по-надясно, между другото, обаче не ми даде играта, променя и сбързах. Видях, че се движим малко обратно. По-надясно посока. Да беше, пак нямаше да отговориш правилно. Е, нямаше да му убиш, защото бяхме... Един от друг. Добре, това е всичко за този дуел. Едно на едно. Значи евентуално с теб ще трябва да направим рематч, защото сме едно на едно. Така че... Рематч, да. Някой път сега, следващия епизод ще е с друг ютубер, но евентуално ще се върна да направим рематч с тези, които са направил едно на едно или са ме били. То няма да е рематч. Дайде, пак ще е рематч, защото сме едно на едно. Anyway, това беше всичко за този епизод. Кажи чао на хората. Къде могат да те намерят? В Facebook Mr. Jackpot всеки ден стрима от 6:30 до 12 вечерта и YouTube Mr. Jackpot. Един път на месец кача видео в YouTube, да. Ама качам. Ама всеки ден стримам по два пъти, така че идвайте да гледате. Така. Можеш да намерите линк в пинат коментар за Facebook. А, така. Добре, хора, това беше всичко за този епизод на дуели. Следващия епизод или пресли или някой друг ютубер. Чао и нови срещи. Благодаря, че гледахте. Слушайте лайк бутона.